Господ, отивайки на доброволни страдания, казваше на апостолите по пътя: Ето възлизаме в Йерусалим и Син човечески ще бъде предаден на разпятие. Виж Евангелие от Матей 20 глава 18 стих. Впрочем, елате да го придружаваме и да се разпънем за житейските удоволствия заради него. Така Светата Църква ни кани да съпътстваме, да страдаме и да се разпънем с Господа в тези дни посветени на спомена за Неговите божествени страдания и смърт. Като послушни чада, ние чухме, Той е майчински призив и тръгнахме по указания от нея път на придружаване на Господа. И сега на мен ми предстои не да ви убеждавам в послушание, а утешавайки се с вашето послушание, да ви пожелая само по-пълно и по-съвършено да доведете до край започнатото. И наистина, ако някой от вас запита, ето, църквата ни зове да придружаваме Господа, който отива на доброволни страдания, как да направим това? То нищо не бих могъл да им отговоря, освен каквото и да правите, правете го както трябва и ще придружавате Господа. Ето ние постим, посещаваме Светия храм, молим се и у дома. Прекарваме известно време само със себе си, наложили сме си някои благочестиви занимания. Нека продължаваме така. Постът до степен тялото да чувства лишението от пълното доволство в храна и питие. Съсредоточеният молитвен труд, избягване на обикновените несериозни отношения с другите, принуждаване на себе си към душеспасителни занимания и други, свързани с изпълняване на говеенето, са първата стъпка в нашето придружаване на Господа към разпятието. Нужно е само да поемем тази тежест драговолно, без себежалене. Всеки човек обича живота. Малък недостиг в храната и лишаване от сън или по-голямо затруднение и умора и се раздава викът на плътта и на него се струва, че се извършва покушение срещу живота му. Който, без да обръща внимание на този вик, на тая като че ли раздяла с живота, не само не се подаде на събежаленето, а напротив, принуждава себе си към посочните трудове, той всеки път, когато върши това, прави крачка след Господа. И трябва да кажем, че само такъв го и придружава. Това така ли е с нас? Ако е така, ние сме на правилен път. Ако не е така, нека се погрижим да прибавим към труда, който все пак извършваме, това строго отнасяне към изискванията на плътта заради Господа. Така ние ще принесем на Господа в жертва нашето животолюбие или ще се разпънем с Него нашата плът, подражавайки макар и слабо на Неговия подвиг в Гециманската градина. Като започнем така, нека принудим себе си да се приближим още по-близо до Господа в шествието след Него. Искам да кажа, утрудвайки плътта, нека утрудим и душата. Макар тялото и душата да съставляват един човек, но както знаете, често тялото върши едно, а душата друго. Нека ги приведем в съгласие с поетите вече от нас трудове. Като постим телесно, нека заставим и душата да пости, да отсичаме пожеланията, да потушаваме възникналите порочни движения, гняв, осъждане, гордост, корист, неотстъпчивост и прочие. Утрудвайки тялото с молитва в храма или у дома, да се потрудим и духом благоговейно да стоим пред лицето на Господа в сърцето си, с внимание към онова, което се пее и чете.
като избягваме житейската малва и се уединяваме телом, нека прибавим към това неразсеяност на ума и съсредоточаване в себе си. Като съставяме тялото да бодърства, да възбудим бодростта и на духа. Или живото устремяване на усърдието ни към Господа. Като принуждаваме себе си към духовни занимания, да принудим и душата си да има желание към тях, защото тя винаги може да се хвали с тях. Когато направим това, с него ще обвържем душата. И тя, която обикнала свободата в движенията и действията, като усети наложените ограничения, ще започне да страда, като в неволя и да надава вик на недоволство. Въпреки това не бива да отславаме самопринуждението. Така и ние ще се оприличим на Господа, когато го повели вързан на съд. И ще застанем още по-близо до Него в придружаването към доброволните страдания. Съвместният труд на тялото и душата е същото, както устъпването на единието на другия крак и представлява най-благоспешното шествие след Господа. Да пристъпим още по-близо, да застанем пред съда, подобно на Господа. Вие вече сте намислили да сторите това. Разбирам вашето говеене с цел да се приобщите със светите Христови тайни. Към най-достойно причастяване се приготвяме чрез очистване на нашите души от всички грехове в покаянието. А ето какво е нужно. Да прегледаме нашия живот и да го сравним с евангелските заповеди. Да отхвърлим всичко, което е несъобразно с тях. Да осъзнаем нашата виновност в това и да осъдим себе си без самооправдание. Да се съкрушим сърдечно и да оплачем всичко, с което сме оскърбили Господа. Да се изповядаме откровенно за всичко, с твърдо намерение да не се подаваме повече на греховни увлечения. Който извърши това по съответния начин, той ще се оприличи на Господа. Когато го водили за съд и осъждане при Анна и Каяфа, оттам при Пилат, а от Пилат при Ирод, от него пак при Пилат. Разликата е в това, че Господ Исус съдили и поругавали несправедливо. А ние ще осъдим и съкрушим себе си справедливо. Но както Господ Исус е осъден несправедливо за наше оправдание, така и нашето справедливо самоосъждане ще ни бъде за оправдание чрез невинното осъждане на Господа. Искате ли накрая да пристъпим при самия Исус и да вървим с Него към Неговото доброволно страдание, като че ли стъпка по стъпка? Ето какво трябва да направим. Да преминем с дълбоко размишление целия кръстен път на Господа, да възприемем Неговото страдание с чувство, доколкото това е по силите на нашето естество, и да Му състрадаваме сърдечно. Да започнем с молитвата на Господа в Гециманската градина, в скръб и изнемога до кървава пот. Да вървим с вързания Христос по стръмнини и долове до двора на първосвещениците. Да останем с Него при несправедливите обвинения против Него, при подигравките и усмиванията на слугите, при отричането на апостол Петър. Да отидем след Него при Пилат, от Пилат при Ирод и обратно. Да чуем виковете на тълпата, яростта на съдиите и несправедливата присъда. Да понесем с Него кръста към Голгота, тежък до падане под Него, при шума на заслепения народ и жлъчните разговори на тържествуващите старейшини.
да пренесем върху себе си приковаването към кръста, когато в живата плът са забивали гвозди, издигането на кръста, което е разпъвало раните и причинявало страдания, плача на приближените и сред тях съкрушената майка на Господа, на смешките на неразумните, крайното изтощение до жажда и навеждането на главата с предаване на духа. Да преминем всичко това мислено и да го възпроизведем по-живо у себе си. Да възбудим у себе си съчувствие към тия страдания и така искрено да ги изживеем, като че ли ние самите страдаме и сме наранявани. И ще се оприличим на жените, които вървейки след Исуса, понесъл кръста, плакали. Така стъпка по стъпка ще се приближаваме все по-близо и по-близо до Христа Господа, който отива на доброволни страдания и ще го придружаваме. Започнали с телесни трудове, да преминем от тях към духовни подвизи. А заедно с едните и другите, нека извършим самоизпитание, в покаяние да оплачем и да поправим лошото, за да се причастим достойно с Христовите тайни. А накрая, с дълбоко размишление върху страданията на Господа Исуса, да му съчувстваме и състрадаваме. Но само това ли е? Не забелязвате ли, че с това пътят не може да бъде завършен? Така само придружаваме Господа Исуса, който отива на смърт. Но трябва не само да го придружим, а и да се съразпънем с Него. Как ще стане това? Когато тръгнем по пътя на истинския християнски живот и на дело започнем да изпълняваме Христовите заповеди, тогава ежеминутно ще разпъваме себе си заради Господа или спасително ще се съразпъваме с Христа Спасителя. Всичко посочено по-рано е само приготовление към това. В страданията на Христа Господа и в състраданието към Него ние имаме подбуда към християнски добродетелен живот. В душевно-телесните подвизи получаваме помощ за Него. В покаянието и причастяването слагаме Неговото начало и получаваме сили. Като сме извършили всичко, сега остава да започнем на дело да живеем наистина по-християнски. А как и защо той живот е съразпятие с Господа Исуса, ще разберете своевременно. Сами ще почувствате как при изпълнение на християнските добродетели то ръцете и нозете се пригвоздяват, то сърцето се поразява, то главата се увенчава с трънен венец, то цялото тяло на нашето естество се покрива с рани. Няма да пояснявам как става това. Вие сами знаете или ще узнаете. Ще завърша моето слово с искрено пожелание към вас. Господ да ви благослови не само да го придружавате, но и да се съразпънете с Него, защото няма друг път към спасение. Амин.